Добре. Не, няма да бързаме. Ще отговорим на въпросите. Добре, започвам. Изслушахме записа, който беше пуснат на разговора между районния кмет на Люлин и заместник кмета на София. Не знам дали този запис е истински, но ако е истински, е провал на интегритета на тези хора. Когато в началото създадохме партията, говорихме за нулева толерантност към корупцията. Това не означава по-малко корупция, не е по-малки проценти. Означава нулева толерантност към корупцията. Този принцип сме го устоявали през цялото време и няма да спрем сега. Заявявам с абсолютно сигурност, че нито аз, нито който и да било от изпълнителния съвет е знаел за подобни разговори, а тази информация дойде при нас в първия момент, когато тези кметове излязоха на пресконференция. Нямали сме предварително знание за това. Но това да си чист от корупция не е достатъчно да си добър партиен лидер. И тук аз виждам провал в партийните номинации в София. Аз като водач на Софийската листа, тези номинации бяха моя отговорност. Аз съм ужасно разочарован, ако този сигнал и този запис е истински, то това наистина е голяма грешка. И тук искам да кажа, че е грешка от много посоки. Грешка е, че такъв районен кмет, ако този запис е истински, си позволява подобни разговори. Антикорупцията е сърцето на нашата партия и ние устояваме. Това е нашето верою. И това е предателство към него. Също е голям провал и за двамата районни кмета. Не е допустимо ти да си имал такива разговори и да не дигнеш телефона на мен, на някой от изпълнителния съвет, на контролния съвет. Никога не бихме допуснали такова нещо да се случи. Фактът, че те не са ни дигнали телефоните и не са ни го казали, е огромен провал. Този тип разговори са абсолютно недопустими, когато става дума за Продължаваме промяната. Затова аз искам да поема лично политическата отговорност във връзка с номинациите на тези хора и си подавам оставката като съпредседател на Продължаваме промяната. След 4 години политиката, нито една стотинка взета извън заплатата ми, с нулева корупция на директните хора около мен, аз поемам политическата отговорност за провала ми в подбора на кадри в София. Подавам си оставката като съпредседател и като депутат от Продължаваме промяната, защото искам да кажа, че каузата на Продължаваме промяната е по-голяма от всеки един от нас. Искам да се извиня на нашите избиратели, че съм допуснал тази кадрова грешка. Искам да кажа, че в тези 4 години никога не съм ги предал. Никога не съм действал от корист и от страх. Винаги съм работил с мисъл за тях и това, което съм вярвал, че е добре за тяхното благополучие. Дори и политическите ми врагове знаят, че през цялото време аз бях неподкупен, честен с публичните финанси. Същото мога да кажа за Асен Василев, за Николай Денков, за Лена Бориславова, за всички колеги в изпълнителния съвет, за колегите депутати. Всички тези хора имаме една мечта. България да е нормална европейска държава. И сега, за момент, като погледна назад, когато станах премиер преди 4 години, няма да забравя какво заварих. Заварих България 100% зависима от руски газ, зависима от руски петрол, зависимо от руско ядрено гориво, 70 ГРУ агента, за които службите знаеха и толерираха. Еврозоната и Шенген беше мечта. 1 милион пенсионера бяха под линията на бедност. 800 хиляди българи бяха си тръгнали в последните 10 години да търсят по-добър живот навън.
И това беше след 12 години управление на ГЕРБ. Не казвам, че всичко е направено от нас. Но днес България е в Шенген. След по-малко 2 седмици ще получим крайното решение за еврозоната. Няма вече 1 милион пенсионера под линията на бедност. Не сме зависими от руски газ. Европа призна българската позиция за Северна Македония. Има над 4000 деца с сензори за диабет, чието живот се увеличил с 10 години средно. Но да се върна на Продължаваме промяната. Искам да кажа на всички българи, че в тази партия има много свестни хора. Самата партия е оглавявана от умни и можещи хора. Асен Василев, моя съпредседател и приятел, беше в един от най-добрите в класа ни в Харвард. Още си го спомням. Николай Денков беше в топ 1% и е в топ 1% на всички учени в света по ранка на Станфорд. Тези хора са богатство за нашата държава. И сега искам да се обърна малко към политическите си колеги и опоненти. Към господин Борисов. Моля, вземи пример. Днес аз си давам оставката не защото аз съм уличен в корупция, а защото има корупция, може би, на ниво районен кмет на София. Време е, господин Борисов, и ти да направиш същото. Остави тази партия да се развива без теб. Твоите стари грехове я задушават. България има шанс и ГЕРБ има шанс, ако ти се оттеглиш. Ти си на годините на баща ми. Време е да направиш, което е отговорно за партията ти и за България. На хората им омръзна след толкова много години от теб. За Пеевски да кажа няколко думи. Не продължавай да се опитваш да правиш България да бъде бананова република. Не убивай България, както уби КТБ, както уби Булгартабак, както уби Лавка. Системата, която искаш да изградиш на зависимости, корупция, страх, един ден и теб ще те погълне. Както погълна и Доган. И твоите хора, като Мирински, като Таки, като Петю Еврото, ще ти забият нож в гърба, както ти заби на твоя ментор и създател. Не можеш да говориш за хората, когато се движиш навсякъде с 10 мутри и се возиш в най-скъпите коли, платени от тях. Няма как това да завърши добре. И тук един съвет от мен. Твоята нова пиарка Диана Дамянова беше друга моя грешка. Знай, че ще предаде и теб, както предаде и нас. За Костадинов. Стига си лъгал хората за това евро. Много добре знаеш, че еврото ще направи България да бъде по-добре. Българите няма да плащат 500 милиона в превалутиране. Ще ни се увеличат инвестициите. Туризма ще се подобри, както навсякъде се е подобрил. Това е патриотизъм. Да сме равни с другите европейски държави. Това е завета на Левски. Не Брюксел открадна КТБ и 4 милиарда. Не Брюксел или Европа направиха така, че българския лев да се обезцени 1000 пъти 90-те години. Спестяванията ни бяха обрани от българските мафиоти в България. И няма защо да отклоняваш вниманието от този факт с фалшиви новини и страшното евро. Просто не е честно към твоите избиратели. Защото еврото най-малкото ще защити тяхните спестявания, никога пак да няма това превалутиране, което се случваше тогава, и никога пак толкова лесно да не могат да се откраднат 4 милиарда от банките, които вече ще бъдат под контрола на Европейската централна банка. Но най-вече сега се обръщам към всички българи. Хора, няма спасител. Управлението на България е във вашите ръце. Никой не може да ви помогне, ако вие не излизате да гласувате. Никой не може да ви помогне, ако 7 пъти подред 1 милион от вас гласуват за Пеевски и Борисов. В момента има една партия, Продължаваме промяната,
където има можещи и знаещи хора. И където аз като съпредседател и лидер на тази партия поемам отговорността за кадрови грешки на ниво районен кмет, защото потенциално има корупция. И тук искам да кажа ясно. Няма как да подкупите човек като Асен Василев, няма как да подкупите човек като Николай Денков. И тези хора са били много по-успешни преди да влязат в политиката. Така че не им се връзвайте на всичките фалшиви новини. Това е начинът да отвлекат вашето внимание и този тип хора да не могат да помогнат на България и на българите да отиде напред. Аз дадох своя принос в тези 4 години, с което можах за България, но по-важното, радвам се, да остава партия, водена от достойни хора, които ще продължават промяната за България и нейното бъдеще. Благодаря ви. Господин Петков, Цвети Борисова, информационна агенция БИК. Искам да ви попитам, вие поемахте своята политическа отговорност, но другият лидер на Продължаваме промяната, какво би направил, т.е. де-факто той остава. И другото нещо е, че от записа стана ясно, че госпожа Лена Бориславова е била наясно с корупционните схеми в общината. В такъв случай ще пледирате ли за нейното изключване, за това, че тя трябва да понесе политическа отговорност, или просто вие някак си отнасяте всички негативи, а пък промяната остава същата, на договорки, на пари за НПО-та. Тоест Лена Бориславова в случая, след като стана ясно, че е била наясно с тези схеми, от записа ще понесе ли някаква отговорност, например оставка, изключване? Благодаря. Да, благодаря. Първо да кажа, че в Продължаваме промяната, това, че управлявахме 4 години като съпредседатели, имаше своите предимства. Аз бях отговорник за София. Асен, който е родом от Хасково и водач в Пловдив, беше отговорен за провинцията. Политическите номинации в София бяха делегирани на мен от Продължаваме промяната изпълнителния съвет, така че аз поемам отговорността, не мога да прехвърля моя отговорност към някой друг. Лена Бориславова, мога да гарантирам с цялото си име и репутация, че тя не е знаела за това. Чух го в записа точно как е споменавано, но аз имахме много детайлен разговор и вчера в изпълнителен съвет. Мога да ви гарантирам, че нито една стотинка корупционно тя не е знаела за това. И ако са доблестни и районните кметове, и общинските, и хората, които са замесени, включително и Барбутов в този запис, трябва да излезат и да защитат това, че са вкарали някакви имена, за които те много добре знаят, че всъщност нямат касателство към корупционните схеми. Целият изпълнителен съвет вчера проведохме много дълъг разговор с всеки един от хората, включително и с Лена Бориславова. И аз съм 1000% сигурен, че тя няма отговорност за това. От тук нататък какво се прави, след като аз си подавам оставката? Контролният съвет, в момента даже изпълнителният съвет съвещава и контролният съвет ще мине на детайлна проверка на всеки един момент на този запис. За да сме сигурни, че дори да остане остатъчно съмнение, не говоря за отговорност, към репутацията на партията, няма да има хора, които реално да останат там с риск от съмнение. А за Лена Бориславова аз съмнение няма. Един допълнителен уточняващ въпрос. Колко пари сте получили като финансиране от неправителствени организации? От неправителствени организации не сме получавали никакво финансиране, доколкото аз знам. Нямаме финансирано неправителствени организации, нямаме. Другото, което видяхме вчера в прегледа на поръчките, беше много важно. Няколко елемента и тук трябва да се кажат. Първо, че фирма, която да е асоциирана с депутат, която да е получавала поръчки в Младост и Люлин или дори да е подавала за поръчки, ние не открихме до този момент. Говорихме с всичките депутати. Това първо. Второ, за темата, която излезе тази сутрин.
че кмета на Люлин казва, че е говорил с някой във връзка с някакви корупционни неща. Единственият разговор, който аз се сещам, аз съм водил с него на 30 март, беше, че той беше недоволен от неговия си заместник кмет в Люлин, че не го уважавала достатъчно и не му давала достатъчно възможност да се предявява като лидер. Беше първата тема. И имал той подозрение, че може би имало корупционна практика при нея. Веднага аз я извиках в офиса. Тя разказа, че за съжаление тя мисли, че той не се справя по начина, по който тя очаквала. Опроверга изцяло твърденията за каквито и да е корупционни неща. Това е на 30 март. И се оттегли. С други думи имаме, той вдига някакъв червен флаг, разговор с мен директно и тя се оттегли. По никакъв начин не искам да й очерням името. Аз също на базата на двете истории бих се доверил на нейната, не на неговата. Но тя вече не е заместник кмет от веднага след този разговор. И той го знае. Наистина е грехота да правиш внушения, за да се опитваш да се измъкваш от ситуация, в която сам си влязъл. Господин Петков, Ванина Неткова, BTV. Започвам отзад напред. Това вашия бенефис в политиката ли е тази пресконференция? Какво ще правите от тук нататък? Вторият ми въпрос е кой е Иван Модев? Какви правомощия сте му дали в партията? Защото в записа чуваме Иван, след това и Модев. Третият ми въпрос е снощи разследващи били ли са в дома на Росица Пандова, ваш бивш депутат и също кандидат за народен представител от вашата листа? И финално, ако позволите, признавате ли, че всъщност корупцията се е случвала пред очите ви, но вие не сте имали тези очи, за да я видите? И все още ли смятате, че някой иска да ви овладява кадрите, след като чуваме такива записи? Благодаря. Да. Първият ви въпрос, да започна от него, кой беше? Аз от самото начало влязох в политиката с една единствена цел – да променям България. И винаги, от всеки ден, аз съм си излизал с оставката в джоба. С едно единствено значение. Ако видя, че не допринасям за каузата, защото партията е кауза, продължаваме промяната. И всеки един момент, в който съм се почувствал, че може да натежа на каузата, а не да й помагам, аз съм бил готов да се оттегля. И тук е много важен урок за всички българи. Хората, които влизат в политиката, освен че трябва да са свободни, трябва да са абсолютно спокойни, че имат бъдеще извън политиката. Аз винаги съм бил успешен в това, което правя. В бизнесите си, ако си спомняте, преди да започна политиката, имах бизнес, който изнасях в 9000 аптеки в целите щати българската бактерия за кисело мляко, например. Така че аз в бизнеса съм винаги спокоен и затова знам, че моето участване в политиката свършва в момента, когато усета, че натежа повече, отколкото допринасям. Това обаче, за съжаление, не е така при моите колеги. Аз виждам, че много хора вампирясват в политиката. Те почват да не знаят как биха съществували извън политиката и независимо колко тежат на собствената си партия и на държавата, те не са готови да излязат от политиката, защото ги е страх. Страх ги е от стари разследвания, но повече ги е страх, че те не знаят кои са без власт. И ако погледнете във всичките партии, винаги има едни така стари вампирясали политици, които просто не искат да се оттеглят. Колко би било добре, примерно, ако днес Борисов каже, разбирам го, Кирил, след 12 години нека да остава, примерно, моя премиер Росен Желязков да управлява сам. Той има и знанията, и качествата. Защо трябва аз да му виса като вампир на врата? Но това трябва да си свободен човек, за да можеш да го направиш. Това за личното. Сега, за Иван Модев. Иван Модев е винаги, той не е част от изпълнителния ни съвет, не е част от официалните ни органи, той ни е човека, който ни движеше щаба по време на изборите. Човек, който така аз мисля, че през цялото време сме работили много добре и сега това ще е работа на нашите органи, изпълнителния съвет, контролния съвет, да провери всичките тези твърдения, защото до този момент даже аз не знам дали този запис е 100% верен. Не знам. Единственото, което знам е, че не може този бранд да тежи така на нашата партия и не може
тези хора и районните кметове и общинските съветници, които предпочетоха да излезат по медиите, вместо да ми дигнат телефона, аз нося отговорност за техния подбор. За съжаление, когато сме правили номинационните предложения, аз като отговорник на София съм ги прегледал и съм си казал, тези хора са хора, на които мога да им си имам доверие. Това е отговорността, която един лидер носи и съм така готов в момента да си я поема точно заради това. Контролният съвет сега в следващите 2 дена ще влезе в пълна проверка на всяко едно име споменато в тези записи и ще се направи пълна проверка. Но това, което искам да уверя всички, след моето оттегляне и след пълното разнищване на казуса, продължаваме промяната, обещанието за нулева корупция ще остане. Всъщност всеки бранд е обещание, всеки добър бранд е обещание добре спазено. Аз в момента си спазвам моите обещания към избирателите, партията ще направи същото. Аз вярвам, че това е една от много малкото партии в България, която е готова единия ко-лидер да си тръгне заради спекулации на ниво районен кмет, преди даже да се направят пълните проверки. Но аз знам, че понеже това е сърцето на нашата партия, ако не го направя, ще изглеждам, че не сме понесли отговорността поне за кадровите грешки, които явно са направени. Господин Петков. Да. Сега, за Росица Пандова не знам дали е проверявана снощи. Аз се опитах да се свържа тази сутрин с нея, не съм успял до този момент, така че не знам. Росица Пандова е заместник кмета, за който стана дума преди малко в Люлин. Господин Евгений Найденов, Мариана Туманова телевизия. Знаете ли кой е Евгений Найденов и минавали ли са пари през негова не фирма, а организация? Кой, Евгений Найденов. Ангелов, да. Не, аз на Евгений Ангелов никога не съм виждал да минава никакви пари през никаква негова организация. Това е едно от имената, които ме съмнява дали, и тук не знам, истината е, че не знам, след последната поръчка на Такия, за която видяхме в Люлин, аз не знам дали този кмет не вкарваше имена по време на този запис, просто за да уличава хора. Нямам идея. През Евгений Ангелов пари не са влизали при нас, доколкото. Според вас, смятате ли, че Петков, заплащали ли сте кмета на Илинден? Кристияна Стефанова, Евроком, заплащали ли сте кмета на Илинден? Това е хубав въпрос. За кмета на Илинден. Бях информиран, че ще се бутнат къщите на 300 човека в Страстната седмица, точно преди Великден. Единствената ми молба, и тук казвам молба, към кмета на Илинден е, моля те, изчакай Великден. Не е човешко. Ако това му е било, днес нещо каза, че духовно съм го заплашвал или не знам си какво. Не е човешко да се бутат къщи на хора с малки деца. Имаше няколко човека болни от рак. Да се бутат тези къщи, без да им се е намерило алтернативно място за живот, в Страстната седмица. Това просто не е човешко. Това ми е била единствената молба към него. За съжаление видяхме, че Европейския съд по правата на човека също реагира. И не знам, ако това е духовно изтезание, но аз наистина го обвинявам, че що за човек трябва да оставиш едни деца и едни болни хора от рак, независимо от какъв етнос, преди Великден без покрив. Заставам за всяка дума, която съм казал на този кмет и за тази позиция. Преди да сме политици, преди да сме кметове, трябва да сме хора. Вера Александрова от Българската национална телевизия. Смятате ли, че след вашата оставка трябва да има и други оставки? И може ли да кажете конкретно, напускате ръководните постове и напускате и парламентарната група, но оставате ли в политиката? Не. Оставам като, разбира се, член на партията, но няма да съм в сенките на политиката. Модела Слави Трифонов от тъмно канапе някъде там да се издават нареждания, няма да го направя. Аз имам пълно доверие на моя съпредседател и ко-лидер на Продължаваме промяната Асен Василев. Имам пълно доверие на съпредседателя на парламентарната група Николай Денков. Имам пълно доверие на нашия изпълнителен съвет. Абсолютно на всеки.
от тях и имам пълно доверие на нашата парламентарна група. Знаете ли, когато се влезе в политиката и сте ново нещо, което е блестящо и расте, скачат към партията ти много кариеристи, които като ги говорите и си говорите с тях, те говорят все едно, че са приели каузата за тяхна. И казват, и ние вярваме в промяната, и ние вярваме в това. Но в промяната има цена. В нашата партия не можеш да получаваш никакви средства, извън тези, които са по заплата. Даже си даваш част от средствата за партийните дейности, защото ние не... Аз, докато съм знаел за всяко едно нещо, ние нямаме дори дарители, които могат да имат обществени поръчки. Това ни е било част от вероятно. Така че не получаваш пари, заливате от фалшиви компромати от сутрин до вечер и непрекъснато си в някаква битка. Не е много приятно. И когато влезеш и се разбере, че всъщност да си част от промяната е всъщност да платиш цена, а не да получиш нещо, тогава много от тези кариеристи почват да изпадат и да скачат от кораба. Това не е само за Продължаваме промяна, това е за всички партии. Просто при нас единственото нещо, което може да те задържи в партията, е ако наистина вярваш в каузата. А ние още вярваме. Аз съм сигурен, че рано или късно, те са малки стъпки, те даже са неусетни. Но сега като погледнах 4 години назад, 100% зависимости от чужда държава, с някаква далечна места, еврозона и Шенген, просто изглеждаше, че тези неща са непостижими, се оказаха, че сме ги постигнали. Да, 4 години, да, много бои, да, непрекъснати обяснения, но всъщност това е нещо, което трябва да се осъзнае. Хората, които искат да са част от Продължаваме промяната, трябва да са готови да дарат, да платят цена лична, за да променим България. Няма нищо хубаво. Накрая на всеки един, и това мога да го кажа от сега със сигурност, има една голяма кутия с благодарствени писма. Като си отворите, ще видите, че няма нито едно писмо. Защото в тази работа не влизаш за да ти благодарят, в тази работа влизаш, ако искаш нещо да промениш. Господин Петков, може ли... Ваши оценки, записът автентичен ли е и има ли... Само да довърша и ще ви дам. Не бързаме, на всички ще отговоря. Други оставки не. В този момент това, което се прави, е контролен съвет. Сега минава през записа подробно. Те са, доколкото разбирам, са 2 записа даже. Подробно. След това ще се направи реакция на ниво изпълнителен съвет. Така че няма кой друг да поема отговорност за кадровите назначения, защото според мен това не е корупционен проблем. Това е кадрови проблем. Отколкото аз, който всеки един от тези хора съм го интервюирал и съм му повярвал. Съжалявам, че съм си дал това доверие, но с това разбирам, че хората всъщност, особено когато става дума за големи партии, и хората могат да ме разберат колко от вашите лични познати могат да гарантирате 1000%, че няма да се огънат при голям натиск или че няма да направят грешка. Но политическият лидер е за това, когато тази грешка е отчетена, да си поема отговорността и това прави в момента. Господин Петков, извинете, но вчера точно казвахте, че вярвате на хората си. Смисъл, вчера обяснявахте, че някой ви пробива партията. Днес изведнъж... Ама последно, има корупция, няма корупция, някой ви пробива или вие сте сбъркали с подбора? Добре, нека да кажа. Аз моята отговорност я нося. Според мен със сигурност съм сбъркал, до този момент за едно съм сигурен. Със сигурност съм сбъркал с подбора на 2 районни кмета и общинските съветници, защото ако такъв разговор е имал, който те декларират, че е имал, е трябвало да ми дигнат телефон. Това е нивото на доверие, което се изискаше от тях. За тях съм сигурен. За другите трябва да видим дали записът е истински, трябва да видим всеки един детайл. Това не може да се каже. Сега, за подбиването. Истината е, и много добре и колегите, и Борисов, и Пеевски знаят, че ние след сглобката видяхме, че никога пак с тези 2 не може да се управлява държавата. Защото видяхме, че те не са способни да предвижат България в посоката, в която ние вярваме. И другото, което разбраха, е, че нас не е страх. Колко пъти сме се срещали с вас в парламента, когато съм говорил за Иван Мирински, черния им брокер, който им приготвя обществените поръчки. Колко пъти съм говорил за Чичко Тревичко, когато излезе,
ами за Карадимов на КЗК, ами за Сарафов на прокуратурата. Аз в момента имам 2 дела. И знам, че България ни е превзета и докато не си оправиме тези неща, няма как да се промени. Но и нещо друго ще се случи. Огромни средства, ако се промени България, няма да отидат в посока, в която сега отиват. И тези хора, като говоря особено модела Пеевски и всички свързани около него, дават мило и драго ние да изчезнем. Днеска и получиха победа. Ето, аз си давам главата. 1 глава получиха. Но това, което не разбират, е, че няма как да убият промяната, няма как да убият партията и няма как да убият каузата. Защото тази кауза не е тясно партийна. Тя е на всички българи. И който каквото да ми говори, аз не мисля, че има българи, които да й казват: ей, браво, че Пеевски и Борисов ни управляват сега. Може да има някакви партийни калинки, които се подмазват, но дори за тях се съмнявам дали го вярват. Записа автентичен ли е по ваша лична оценка и има ли вече реализирани обществени поръчки с Ресто и както се твърди в записа с компания на Ясен Русев? Ами това, което аз до този момент знам, аз го изслушах, както вие го изслушахте. И слушах го, не знам дали е истински, не знам дали е подправен, не знам дали е бил подготвен, нямам идея. Единственото, което знам, е, че тези хора, независимо дали е истински или не е истински, тази информация да не стигне до нас е пропуск в подбора на този тип хора. Затова съм сигурен. За другото не знам. Истината е, че не знам. Аз го чух буквално преди 2 часа. Когато излезе. Тоест не знаете дали вече има реализирани такива поръчки? За поръчките. Това, което проверихме вчера в поръчките. Видяхме, че няма фирма на депутат, семейство, което да е свързано с поръчки в Младост и в Люлин. Това го проверихме със сигурност. Видяхме, че последната поръчка в Люлин е фирма свързана с Таки, която обаче не е била по никакъв начин свързана с нас, което много ни обезпокои. То беше публикувано и от ваши колеги, доколкото знам вчера. Друго аз не мога да потвърда. Но съм сигурен в другия елемент е, че са ги пробили. Между другото, тук не трябва да се каже: пробиват хората на промяната. Ами виждаме колко кметове се снимат всеки ден като заложници до Пеевски. Тези кметове не бяха негови. Те ги хващат, пробиват и ги прехвърлят. Нашите кметове, районни кметове, не са застраховани от същото. Аз не знам дали сега няма да видя след някой друг ден, че всъщност той е осъзнал, че е по-добре да влезе в структурите на ново начало. Нямам идея. Нямам идея и защо нашите хора в Добрич са влезли в ГЕРБ. Някой платил ли е, на собствено убеждение ли е? Нямам идея. Но едно знам. Хората са еднакви навсякъде и е въпрос на подбор да си сигурен, че избираш хора с висок морален интегритет, които могат да запазят линията на партията, която е висока линия и тя е антикорупция. За хората в изпълнителния съвет съм сигурен. За депутатите ни в момента съм сигурен. За други не мога да гарантирам след това, което чух. Да разбирам, че директно обвинявате за случилото се Борисов и Пеевски. Това разбирам по думите, които не, аз директно обвинявам Борисов и Пеевски, че въобще сме на това дередже в България. Обвинявам ги, че тези хора в момента двамата са запушили развитието на тази държава и това, което мисля, че се случва, е, че Борисов се притеснява да слезе от партията, може би заради стари грехове. Пеевски контролира прокуратурата, може би Борисов предоставя гласовете и депутатите в парламента на Пеевски да контролира, а Пеевски му дава спокойствие в прокуратурата. Това е според мен сделката, която се случва там и цяла България стои и чакаме нещо да се случи, а пък Възраждане вместо да говорят само за това от сутрин до вечер, говорят за фалшивите новини за еврото. Това е политиката в България. Господин Борисов, може ли да разясните как е финансиран? Не съм Борисов. Но ако той може да си даде оставката като мен, мисля, че ако беше седнал тук до мен, щях да го уважа повече. Как е финансирана кампанията на Ясен Русев? В записа се твърди, че това е с такова Ресто. Отделно как се финансира Продължаваме промяната? Колко средства месечно получавате и откъде? И в последния ми въпрос казвате, че Асен Василев е отговорен за работата на партията в провинцията.
Преди минутка казвате за Добрич, където 4 общински съветници преминават към ГЕРБ. Асен Василев трябва ли да подаде отговорност? И след вашата оставка какво следва? Асен Василев еднолично ли ще управлява партията или ще проведете ново общо събрание за избор на ръководство? Вижте, днес аз си подам оставката не защото 2 кмета са ни предали. Това е съвсем нормално. Или 2 общински съветници, или един районен кмет на София е влязъл потенциално, ако този запис е верен, в корупция. Провала тук е, че тези всичките хора знаят, че нашето верою и сърцето на партията е антикорупция и тази информация не е стигнала до нас преди да избухне. Това е истината, за което аз си дам оставката и аз съм, за съжаление, го казвам, съм интервюирал всеки един от тях. И затова си поемам отговорността. Много ме е яд на тях. Ако трябва да ви кажа честно, много ме е яд на тях. Защото те предават не само себе си, те предават партията и предават и България. Но от друга страна пък с този акт аз се надявам, че всички наши избиратели ще видят, че ние го приемаме това при сърце. Ако аз мога да слеза в първия момент, щом аз лично съм се усъмнил, че може би има корупция, значи в тази партия да си против корупцията не е маркетинг, не е реклама, а е сърцето на партията. Говорихте на въпросите за финансирането на кампанията за партията. Да. Значи, това, което всеки един от нас дарява, е част от заплатата си към партията всеки месец от депутатите. Това е всъщност основно перо. Имаме субсидия, а когато идват избори, а те непрекъснато идваха в последните 4 години, се опитваме да получаваме дарения от фирми, които нямат обществени поръчки. Опитваме се от фирми, които са с главен бизнес износ, от IT фирми. Моята голяма задача беше, независимо колко избори минат, и ако спечелим изборите, да няма един човек извън вратата на моя офис да ми почука и да каже: помниш ли, дължиш ми услуга. Нямаме такъв. Мисля, че много българи, които гледат това интервю, ще си спомнят готовност за даряване на нашата партия и са били отказани, просто защото са в индустрия, в която могат да получават потенциално обществени поръчки. Конфликта на интереси. Тази притча, която днес един общински съветник каза, тя е верна. Аз казах, не може да имаме малки тайни. Няма малка корупция. Има нулева корупция или тайни и оттам нататък зависимости. И тази притча съм я повтарял всеки път, когато сме били на срещи. Ако тези хора са мислили, че това е просто приказка преди лягане, е много жалко, но пък аз вярвам, че всяка криза дава възможност. Тази криза, с тази реакция, се надявам да покаже на всички българи, че Продължаваме промяната е тук с истинска вяра в това, което говори, защото ние много добре знаеме. Ние тези 35 години се интегрирахме в света. Влязохме в НАТО, влязохме в Европейския съюз, влязохме в Шенген, сега ще влеземе в еврозоната. Но това, което всички ние като българи не се справихме с корупцията, не се справихме с мутрите в България и това е следващата ни задача. Няма как да си борец срещу корупцията, ако се допускат и най-малките тайни. Аз давам абсолютното си доверие в изпълнителния съвет в момента, че в главата на партията, а рибата мирише от главата. В главата на партията хората там са 100% каузални, с нулева толерантност към корупцията. Само уточняващи въпроси 2. Каква част и задължително ли е депутатите ви да даряват за партията от заплатите си? И втория, не отговорихте на въпроса ми за Асен Василев. Вие казвате, че сте провеждали интервюта с всички кандидати на софийско ниво. Той провеждал ли е такива? И какво следва за бъдещо общо събрание? Ще има ли ново ръководство или само Асен ще ръководи? Да, значи това, което в момента се случва, в момента заседава изпълнителния съвет. Ние имаме общо събрание по принцип, което идва. То е, ако си спомняте, даже при нас в нашия устав, ние сме единствената партия, която има максимално управление на лидерите до 2 мандата по 3 години. С други думи, ние по дизайн сме направили така, че никой да не вампирясва в политиката при нас. И това предстои. До края на годината ще има общо събрание, а до общото събрание Асен Василев остава лидер на партията. Господин Петков, искам да ви попитам един допълнителен... Само да отговоря и на вас. За заплатите всички депутати са свободни
при нас няма нищо задължително на 100%. Но единственият начин да си осигурим финансиране, което не зависи от никой, е да даваме от себе си. Допълнителните плащания, които се дават от парламента. Господин Петков, вижда се, че... аз се обещах. Вижда се, че поемате политическа отговорност, че сте сериозен човек, но с вашата оставка корупционните скандали, свързани с Продължаваме промяната, ще спрат ли? Вие ли сте единствената причина за тези корупционни скандали и всички останали, които остават като членове на тази партия, чисти и неопетнени ли са? Корупционните скандали най-вероятно няма да спрат никога, защото се работи с хора. Но това, което показваме в момента, че те са недопустими. Когато има корупционен скандал, ако мислиме, че има дори една капка доза истина, се поема отговорност. Това е Аз в момента давам и пример и за бъдещите лидери на Продължаваме промяната, че в тази работа е сериозна и не може да се взима лесно и когато си лидер носиш отговорност. Аз мисля, че в момента слагаме нещо много важно в нашата партия, е, че това е модела. Поема се отговорност, да, винаги ще има предатели. Да, винаги ще има хора, които се подадат на изкушение или на страх. Въпросът е, че в сърцето на партията това не може да се допуска, първо, и ако има грешен подбор на кадри, които са довели до подобен скандал, трябва да се понася политическа отговорност. Това правя в момента. Заповядайте. Добър ден, Людмил Илиев от Сега. Господин Петков, най-напред като уточнение на въпроса на колежката от преди малко, вие споменахте, че получавате дарения за предизборните кампании от фирми. Може ли да уточните как става това, защото доколкото се изпълнява с Закона за политическите партии, даренията от юридически лица не са позволени за политически партии. Така, второто нещо, вие уверихте, че хората могат да имат доверие на вашата политическа сила. Какво ще промени в себе си Продължаваме промяната, така че подобни неща да не се случват? Нали, говориме за някакви структурни промени, кадрови промени или каквото и да било друго, за да дадете все пак някакви гаранции на вашите избиратели и въобще на гражданското общество, че вие действително се променяте като партия. Да. И ако позволите още нещичко, как ще се отрази цялата тази ситуация и дали вече се отразява на отношенията ви с Демократична България? Благодаря. Да, добри въпроси. Първо искам да кажа собственици на фирми, хора с капитал, които обаче имат... Защо казвам на фирми? Защото трябва да работиш в частния бизнес, по принцип. Никой в публични позиции не може по никакъв начин да е свързан с нас и финансирането на партията, а хора, които са в частния бизнес, трябва да са с максимално независими бизнеси от държавата. Това ни е било правилото до този момент. Във връзка с Демократична България, аз вярвам, че колкото и да се иска да ни разделят и няма да стане. И аз мисля, че колегите от Демократична България уважават точно личния пример. А аз в момента го давам точно него. Че при нас не говорим за реклама, не говорим за маркетинг, това е сърцето на нашата партия и те много добре разбират, че само с хора, които наистина взимат антикорупцията сериозно и са готови да платят цена за нея, може да България да се промени напред. Така че аз вярвам, че партиите в коалицията ще продължат. Няма партия, в която да не е имало такъв инцидент и в минало, така че не мисля, че има някой, който да фърля камъни по нас, ако е честен със себе си. Господин Петков, само още един въпрос. Христина Владимирова, БГНС. Сам ли взехте решението да подадете оставка като съпредседател и като депутат или беше съгласувано с вашите колеги, включително и с Демократична България? Не, изслушах записа в Народното събрание и на момента казах, този скандал показва, че ние трябва да покажем на нашите избиратели, че не си говориме само за антикорупция, трябва да се плати цена от лидера, който е допуснал тези хора да бъдат част от структурите на партията, въпреки че тук трябва ясно да се каже структури на ниво районен кмет. Но поех и разбира се, веднага се свързах с съпредседателя на Асен Василев, обсъдихме го, но моята лична отговорност ме накара да направя това, което правя в момента. И то лична отговорност не само към партията, към избирателите ни, но и към цяла България и към каузата за нейното бъдеще. Само
само един уточняващ въпрос. Вие се жертвате за да спасите... на коалиционния съвет от Демократична България поставяли ли са ви такова условие? Не. Те ни помолиха да им дадем план за бъдещето, как този тип инциденти да не се повтарят. Не, това е изцяло мое лично решение, за което съм горд. Благодаря. Господин Петков, и последен въпрос. Бил ли сте все пак притискан по някакъв начин от вашите съпартийци да подадете оставка и така да се каже отпушите този скандал, защото споменахте, че рибата се вмирисва от към главата, но вие не сте сам глава на Продължаваме промяната. Тоест, остават ли още глави, още корумпирани хора там? Защото така излиза, че вие се жертвате, обирате всички негативи и се жертвате за вашите съпартийци, но не се знае какво остава от тази глава още в Продължаваме промяната. Знае се, остават едни много знаещи, едни много можещи, едни много честни хора. Никой в тези 4 години не е успял да ме притисне за каквото и да било. Винаги съм бил свободен човек и това ми е решение. Искам да заложа пример за Продължаваме промяната в бъдеще, да се знае, че всеки носи лична отговорност и каузата е по-голяма от всеки. Това е моят отговор. Благодаря. Благодарим и ние.